Да. И просто бяхме десперт да си намерим някакъв друг байом и викнахме Bad Boy, които тук няма приемно метро. Само магистрал не е построил, ама... магистрал ще... в 1.9. Ще го измислим, да, в 1.9. Ще добавят магистрал. Дай да спим, защото се стъмва и... следващия сезон. Само горе. Да, да, какво ще правим в този първи епизод или вече втори епизод, ако го е кътнал? Еми, какво ще правим, Боби? Не знам, ти ми кажи. Сега ще ти кажа. Ще трябва намерим ядене. Аз нямам ядене. О, еми, чай, няма проблем, въртле. За щастие ще правят секс кравите. Секс. Ти маяко. Аз мисля да направя тъмнел за клипа ми някъде, къде да застана вече. Да, взимай го пред това. Мога да вземеш Дини, Дини между другото, тук, нали, расте. Да. Се нахраниш докато се изсексвам от кравите. Че са, къде са ми стълбите за това? Кои стълби? Нали бях направил стълби за БДЖ-то. Е, то си има. Къде са стълбите за БДЖ-то, бре? Е, тук. А, еге. А, ви сте ги. Аз съм го направил така, някакво... Да, да. Нашето влакче е над земята, защото така. То прилично влаковете са над земята, сещи си. Да, ама нашия във въздуха. А. Е, може да. Аз като замислям, този текшер пак нищо не изглежда грозно, така че мога какво си искаме да си стоиме, където си искаме. Верно. То буквално някакво пенище ще си отива, бъде с този текшер пак сеща. Да. Така че знам какво да правим. Опа! Гъзвол 3? То май вече е 4. Гъзвол 4? Да. Окей, тук се размножиха малко. Ще направя Watch Tower. Мисля, че още един път трябва да го правим. Де. Кой ще не сте разбрали, мога да гледате и моя и на Боби. Котка! А така да е, мога да гледате и моя и на Боби. Нали, гледната точка. Да. Което би било доста скучно, така че просто... един епизод гледайте моя, други епизод гледайте на Воя. Да. В смисъл, представяш си какво... да, също, защото представяш си какво е примерно да гледаш първо моя епизод. Което се случва едно нещо, после твой епизод, което се случва абсолютно същото нещо, човек. Ама аз имам друга гледна точка. Така. И ти имаш друга гледна точка и всичко е различно. Да погледнем различно на нещата. Къде е Айрона? Айрона е в Айрончест. Долу. Ще да проверя някакви война тук. А тук си имаме наши такива лични честове. Аз имам Кирка с Fortune 3, байдава. Най-са, къде ти тъпи Айрон чест? Айрона? Долу при цените цигани, виж айтъм фреймовете, те ти подсказват. Е това е, ело. Ело е тук, горно. Аха. Да. Поги пия ни си та главата, някакво не ти пука. Бе, колко диаманти има това, брат? О, това е нищо, брат. Хоп! Аз в мен имам още един стак и 38. Какво? Аз взема 28. Вземи си там някакви, бе, те диамантите тук не са ни проблема, не знаеш. Верно. Да, бе. Просто отивам, бате, копам. Ти май не си ми гледал епизодите. Еми. Ще излъжа, ако ти кажа, че гледам Майнкрафт. Е, прав си и тук. Но по-добре е да играеш колко да цакуваш. Знаеш кой ще е най-удобното, да сложим workbench в item room? Да, това си го мислях, бе, това ще направя. Чиста дърт. Още се опитвам да се настроя към текстчер пака. Опа! Да. Така е. Кво е факъв това, че му? Бенчмаркинг. Не си правил workbench до сега, какво? Я чай малко. Аз съм в момента hero, Брайан. Да. Трябва да цъкам от VDX. Значи момента цъкаш на... ZZ акаунта. Да, и си имам моите неща. Еми... сигурно ще стоят? Да. Моите са... well, okay. Няма проблем. Тук ще го посолим, примерно, че.
Тук прилича на някакво място за Workbench. Йо, мога ходим да видим това. Правим XP Grinder. Че? Аз съм правил XP Grinder от 2 години, бе. Аз съм забравил как става. Колко блокчета, колко блокчета е фал това, демиджа? О, никаква идея. И трябва това да го научим, че да ги оставим на един хит. Това е верно. Преди беше 19, но може да го помене. Трябва специално за скелети да видим. Еми, аз ще напиша координатите в чата, бате. Минус 136. Трябва да се репортирам там ли го? 77 и... Не, да ходим до там. Е, ще ходим много ясно. Да видим адвенчъра до там. Ама, после, как ще таковаме до къщата? В смисъл? Защото нямаме минимап. Еми, ще се върнем до къщата, бе. Някакси. Е, координатите трябва да ги запиша и за къщата. Аз ще ги запомня. Ще ги запомниш? Не. Еми, че ще ги запиша на телефон. Е, вече съм арморнига. Телефонът ми има батерия, че ще взема айпол. Само ще не слагам шапката, защото няма трябва да се. Значи фи са ми координатите да го ева. Минус 132. Ай, кажи там другото ни трябва височина. Минус 132 колко? Минус 132 и... 67. Е, това е лесно. Не също 318. Значи 318 и минус 130. Нещо така. 318 и 130. Е, да, е минус 320 и 130. Добре, аре. За твоите координати в момента. Не, бе, тъшак си прасеш. Къде си, къде ще ходим сега? Ден 3. Е, ме, уипч. Difficulty. Тя, на къде е? Ми, аз се чуда, значи... 136-77. Че ние сме на същото нещо тогава. 136. На тука сме, брат. Само напред. На тук? Да. Това е 135. Има ли значение? Еми има, да. Едно блокче, човек. Абе, мани ти, това блокче... Такъв като на Fire, нали, като бяхме 12 часове стрим и... На Fire ли беше? На кой беше? Мисля, беше на Fire? И му разправам, такова... Координатите са, нали, 60 и той вика, че кужиш ме бяха 60 и нещо. Майка му, бе. Ти ще научиш стрима в YouTube, бе. Е, Twitch не дава, бе, пише ми, че е такова. Аз ще го кача, хубаво. Прекалено дълъг ли е, какво? Не, че е прекалено дълъг, просто Twitch не дава да се ембендват клипове. На мен ми да. В Twitch. Не, бе, експортваш го клипа от Twitch. Да, точно, ма на мен, оп. Иво неща правя. Цигани, брат. Иво ги е пратил тук. Е, тук и ферма ли има какво? Това ферма. Е, не ми изглежда... А, не, не е ферма. Че са? Това ферма, ще падаш. Трябва да западам. Трябва напред да ходим. Да, текшър пака им кажи на хората кой е, ако се чуят случайно. Gotenkraft 2. Да. За Minecraft Italic играх с Gotenkraft 1 и създателя на Gotenkraft 1 ми писа вчера. Вика, братле, направи Gotenkraft 2. Специално за тази поредица. Да, специално за тази, защото той знаеше просто телепатично. И вика, ме, шо не, брат, мерси. Ще играме с Gotenkraft 2. И сега всичко е под контрол. Да. Ние мислихме с Gotica Craft да играем, ама още не е излезно. Е, трябва да се събереме 500 човека, брат. И... И чух, че в този текшър пак ще сменят това. Мечовете с химикалки. Ммм. Да. Аз чух, че бронята ще са клавиатури, че. Верно е, фено меко. А, нека такива. Е, жалко, че няма го направя този текшър пак няма. Да, мисля, че ще го направя след 3-4 години. Да. Ако го имам. За тези от вас, които не знаят, Готика ни обещал мишки клавиатури от 3 години. Това го казваме вече абсолютно винаги. Е, има хора, които също се... Бритле, но тъпи ще ги само, вие си ги скващате. Да, и сега... Преди ми бяхте любимите ютубъри. И сега заради тези шеги не ви понасям. Сега unsubscribe. Преди бяхте много по-забавни. Чакай, ние къде сме? Чакай, бе, ние трябваше да сме 77, брат. Теле, ние сме го пропуснали. Да,
Малко. Минус 136.77. Е, малко сме го пропуснали, какво? Подробности. Но никой не гледа, аз викам, че ти гледаш. Не, аз не ги гледам, аз на Исус си хо. А където му отбе вятъра, че? На Исус? На Исус си хо. На Исус си хош. Окей, че... А той има някаква дупка в земята ли? Не сте ли го отбелязали къде? И аз не съм бил там. А, е, супер. Ще за... ми да. То само Зоза и Пепи са били там. Пепи. Пепката. 76. Ето ще тук е та, деца мастер. Омага, чек! Няма повярваш! Погледни надолу, погледни надолу, погледни надолу. О. Че искам го, имаш ли стълби в тебе? Не. Е да ме ба майката. Че? Че трябва да се надъхам с диня. По ще го запушим. Не, не разбрах пак. Имам пред... После да си слизаме нормално до тъпия там. Да. Ама иначе мога да падаме. Просто. Чека си викам, какво стана, защото светна така ти торчи служа. Аре, падаме. Така да дуя. Ма те, какво, под водата ли си го направи това? Еми, тук има нещо. Не знам дали е грайндера. Това е айрон ли? Да, това е айрон. Ми аз ще събера айрон. Ето е тук, но тук е светло нещо. Че. Аз ще събера айрона. Ще все пак ни трябва Iron Maiden. Judas Priest не ти ли трябва? Все ти не ми трябва. Да. Че ще света тук още. Оу, шит, тук излизам, окей. Okay. Това е лава, дет съм го осветил явно. Че ще го запуши това начин. На къде? Брат, в смисъл, и ще ти кажа нещо смешно. Уе. Ами, не знам как да го кажа. Ама те просто са стигнали до дънджена. И това е човек. Ела, ела тук. Че, трябва да копам бата до тебе също. Те, ще направя така. Виж аз къде си. Елю. А, окей, ти си още в стената. Ето чай... Уоу! Е, че е още по-надолу, стой. Трябва да го пробия. И какво? Какво само? Еми не, аз си мислих, че това е такова. Виж ги, бе! Виж ги, постоянно е дънжена, бе, чек. Уау! Уау, и даже има едно малко скелетче. Я го освети, бе, тъпа не мога осветим. Я го пребих, стой. Абе, те са го изгрифали на копеле, бе. Не бе, его е... его е, бе, тръгнали са го правят, бе. Те са го направили, бе. What? Да. Само, че не работи. Стой. Нормално. Защото не мога правят. Сега не мога излезам от тук, не знаеш. Готово, бе. Чай се, ама я го върни, върни го това. Чай, няма върши ми шо, че. Върни водата. Как да върна водата? Не, е тук върни водата. Абе, няма. Върни навсякъде. Не мога, аз я запуших. Няма. Е, тук ще направи Джеронимо ли какво? Колко е? Блокчета е това надолу? Те са го направили 5 блокчета, брат. Сеш се? Ама то път... Това са спряли. Това е бедрок. Та дънжен е много надолу за да го направим. Ние не мога да го направим. Просто. Не, всъщност може. Мога да го направим да ги изкачва нагоре първо. И да ги дропва надолу. Това е много занимавка. Е, ще го направим какво? Сега ще направя, да направим директен път от тук, опа, да че бъде баш грайндера, сеща се тука. Баш грайндера? Ева тука, ева тука. Сега. Сеща се да мога хората, не, им пред хората, ние, демек. Да си слизам в грайндера, нормално. Защото трябва да скоча долу. Да, ева да купаем нагоре. Ау. Две ли ще купаме ли едно? Две.
Две? Да. О. Почваме начин. Бата, това купането, анимацията ми прилича на центрофугата. Това центрофугата? На паралната човек. Ти че, ти откъс търна? А, правилната, бе. А, точно. Аз си знам човек. С диамантен крик, колкош. Да. Мой тайрен. Ау. Не ми се чака да ми се скупа боксите просто. То моята копа горе-долу толкова бързо, колко твоето. Ти енчантнал ли си епа? Да. То с малко се щупи, бе. Аз кога имам тази кирка извърш? Unbreaking 2, значи е заеби. Значи си купа е нормално. О, о, е, да, тук има густо майна уена. Ма, да. Майка му да е. Чес. Еее, искаш да изгори целия свят ли, кво? Кво? Що служи такова бокче? Е, това е гранит, кво? А, що служи гранит? Също някакво всичко е от коблстончик, само по мен. Бам, гранит! Що? Да, да. Дразни да имен от колко чучек. Е, гранита е яга. Да, ама. Като червеничко е така. Да, като гравел, ама. Но в друг цвят. Не, гранита е по-яко от гравел. А, да, аре по-ясно. А, напишете в коментарите. Кое е по-кефи? Гранит? Не, знаеш какво? Ще направя страпол. Ще направи страпол, дали въобще някой отиде да ги кефи, човек. Ще направя страпол. И ще има 4 опции. Кой бог ви по-кефи? Гранит, леонит, хибрид или гравел? И там какви са другите? Аз само гранит го знам, от новите блокове сеща. Аз мисля, че леонит ще спечели. Его е гранита, бе. Майка му ще е. Ще напиши там новите блокчета. Аре, да го е. Е, мисля, че още трябва да покупаем малко. Има нещо такова. Торчо имаш? Не, ти. Имам. Браво. Тебе още колко е? Не знам, брат. Аз вече развивам параноя, мисля, че копам надолу. Загледай се така и си представи, че копаш надолу. Да, случило ми се, чекни, дай сега. Опа, чувам дъжда. Ева. Това е дърт, брат, това е дърт. Да, ева. Няма лопата обаче. А, не имаме. Его, бе. Ей, листа, бе, брат. Зазнахме да го е. И според моите числения трябва да сме някъде не много далеч от къщата, ама. Ма явно сме, че е това какво? Че, знаеш какво ще направим? Цигани. Ай, да го спрем дъжда поне. Ми не изприл. Това е много гадно. А, ще го направиш така. Да мога да видиш за кого става въпрос поне. Ще много ме дразни така. Трябва да се знае къде е човек. Трябва да се знае кой доминира тук. Оп. Мяза на постройка на това. Томот. Hack slash mine. Ти играл ли си? Не. Защото много хора искаха да го играват. Ей, много хора искаха Minecraft Виталик епизод 100. Те, за това не говорим, не знаеш. И това е така знам. Както и за Mass Effect епизодите. А, знаеш кое е смешно, човек? Те се имам примерно качен грит епизод, разбираш ли? 2000 гледания. После един Mass Effect, дето е 2 часа, гледаш? 200 гледания. И след това отново съм качил грит 2000 гледания. Ей, то... То така, да. Чакай сега. Значи okay, минус 130, едно тук трябва да сме. Да, там ли е къщата? Да. Е, чай са. Това? Как ще го канекнем? Кое е? Някакъв път. От къщата до това. Аре, че първо да намеря къща, викам да не го направим. Викам. Има такова това. Стири си джунгъл това. Да, ма аз те питам как ще го канекнем и ти викаш, аре.
Тя има джунгъл темпъл. Някой открил ли го сега? Ко? Не. Ега? Къде е? Където джунгъл темпъл, братле? Ева е тук. А, мъртле, виж. Това модъл инстанцията е перфектно. Ега има някакви редстоун неща. О, да. О, фак. Аха, махнах ти редстоуна, жалък. О, има едно диаманче, има диаманче, ова виж, ова виж, ова виж. Има диаманче. Диаманчета ли, имаме стики писта ми. Има едно диаманче. О, гениално човек! Леле, взимам ги, къде са? Е, тук ги взехме нас. Трябва и репитър и малко редстоун. Има ли още писта ми? Еми, само три намери. Аз между другото знам най-великия начин как си направим къща, малко си ще разширим това да направим. Okay. А, че е нати, нати, да. Ае. Че дръж, дръж. Аре, чест ще имаш. А ни ма занимавай. Ха! Аха! Само ние си го схванахме. Малко тъпо, че го грифнахме, ма. И също време ми пука. Фо ти пука е, това ще станцията на БДЖ-то. То сено неко ще слезем долу, може да си вземеш редстоун. Няма ли още писта ни е, брат? Ще знам какво е. Ние сено нямаме тука. Аре ще ставим ротен флеш, ако си помисли, че не е готин. Нека си помисли, че го е намерил. Нека си мисли, че е готин. Да си пенсиш да ще ги вземе? Не, те са ни за нищо. Застрели, аз ще взема стрелите. Нека си направим говнастик. Си направим говнастик. Опреш? Цъкам ги. Ебре, това буквално е... Разбираш ли? Това нещо е буквално на 50 метра от къщата ни и не сме... Чак сега го намирам. Верно ли? Еми, толкова някак трябва. Да, къде е къщата? Една тук. Его, мога свържим БДЖ-то някакси. Че, това ми е познато. Къде е БДЖ-то? Не знам. Ре, само... А, чакай, а... What, mate? Де са? Докторе май... нещо... Его, его, его. Джеронимо! Ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти! Направи гетон. Е, тук сме, брат. Може се върнеме. Ти-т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 и-